сега на вниманието на всички, на които са им останали още пари, все още не са решили къде ще посрещнат новата година. Има ли все още свободни места за празнуване, на каква цена и къде може да отброим последните секунди на 2017-та по най-екзотичен начин? Следва Георги Георгиев и рубриката На твоя страна. Добро утро от мен. Колкото по-близо е краят на годината, толкова по-актуален става въпросът къде ще посрещнем новата. Вероятно част от вас вече са решили да празнуват и да посрещат новогодишната нощ в някоя дискотека, хотел, ресторант или традиционна българска месена като тази. Тези от вас обаче, които все още нямат идея къде ще отбърят последните секунди на новата година, останете с нас, защото ви очакват изключително интересни предложения. Ще ви покажем какви са офертите за празнуване в последният момент и колко ще трябва да бръгнем в джоба си, за да изкараме добре, и още изключително важна информация от туроператорите за цени и за свободните места. Ще направим заедно сметката за празника, както и ще ви покажем по-скъпо или по-ефтино е, ако резервираме в последният момент. Очакванията са на новогодишните празници извън дома си да посрещат над 500 000 българи, като 120 000 от тях ще празнуват зад граница. Средно ще похарчим 285 лева, ако празнуваме у нас. В чужбина сметката показва среден разход от 495 лева. Така, общо за Коледа и Нова година, за пътувания и пазарувания, джобът ни ще отънее с 175 милиона лева. Ето и цените на пакетите. Те започват от 155 лева в семейните хотели и къщите за гости и достигат до 1650 лева в луксозните хотели в планинските ни курорти. В чужбина най-ефтино ще посрещне новата година в съседните държави. Там цените започват от 115 евро, а в европейските столици пакетите са около 450 евро. По-скъпа нова година ще имаме, ако изберем екзотична дестинация. Там вече пакетите са около 1500-2500 евро. Има ли все още свободни места? Тръгваме на лов за оферти. С помощта на Ками ще проверим колко ще ни струва новогодишната нощ, ако резервираме в последния момент. И имаме ли все още шанс за купон навън? Искаш ли сега да проверим офертите за хотел, ресторант, механа и дискотека? Хайде, на лов за оферти тръгваме. Първо проверяваме офертите в баровете. Влизаме в произволно избран в София. Имате ли свободни места за нова година? Момент да проверя. Да, имаме останали няколко свободни маслички. Какво ще включва купона? Куверта включва 30 специално селектирани хапки от нашия главен готвач. Имаме подбрани сухи мезета, ядки, естествено новогодишна баница, шампанско. А програмата сме избрали един от най-добрите диджеи в България. Купон в бар средно струва 70 лева. За тях получаваме хапки, ядки, чаша вино, шампанско, 100 мл, концентрати, две безалкохолни и парти с диджей. В повечето случаи обаче стартът е 2-3 часа преди полунощ. Има голям интерес, залата е почти пълна, резервациите започнаха още от началото на месеца. Цената по-различна ли ще е в последния момент? Ние сме решили да задържим същата за нашите гости. Спирка 2, влизаме в дискотека. Всичко е резервирано, съжалявам. Всичко има ли някакъв шанс? Може би трябва да оставите телефон за контакт. Да отборим последните секунди на годината в дискотека ще ни струва около 150 лева. Там купонът също започва след 22 часа, а в повечето случаи е и добър вариант за продължение на купона след ресторант или механа. А за вход ще плащаме минимум 20 лева. За тристепенно меню в ресторант или механа с жива музика ще трябва да платим между 70 и 150 лева. В София и в по-големите градове. Кувертът в механите в зимите ни курорти средно ще ни струва 150 лева. Типични бански специалитети, суджуци, дробави суджуци, кърлавици, капама, чумлек. Музиката е автентична. Около 150 лева ще ни струва и новогодишната вечеря в луксозен ресторант край морето, където ще ни предложат и прясна риба. Нощувката там е почти двойно, по-ефтина 85 лева за двама в двойна стая с закуска. Продължаваме с лова на оферти. Този път влизаме в туристическа агенция. Проверяваме вариантите за по-дълга ваканция. У нас и в чужите курорти и столици. Какво можете да ми предложите за новогодишната нощ? Имаме останали места за чужбина, за Букурещ, Белград и Мадрид. И разбира се, може да се действаме за България. В нашите ски и спа курорти записванията вървят към своя край, а места в големите хотели почти няма, показва проверка в сайтовете за резервации и оферти. Три нощувки в края на годината в Банско, Боровец и Пампорово започват от 400 лева с празнична програма на връх нова година. Хотелиерите казват, че нямат места и то доста отдавна. Ако успеете да намерите оферта в последния момент, почивката ви може да е и с 50-60% по-ефтина, както у нас, така и в чужбина. В съседна Гърция три нощувки, транспорт и празни
седмична програма ни струват около 450 лева. Офертите в Сърбия започват от 500 лева за 3 дни, а в Македония край бреговете на Охридското езеро, например, от 450 лева. Ако искате да живеете магията на Ориента, за нова година в Истанбул ще трябва да платите около 400 лева за 4 дни в луксозен хотел. По-скъпи са офертите за европейските столици. В Мадрид сме подготвили нощно заведение клуб, докато в балканските страни сме запазили малко повече балканския менталитет и се сяда на маса и се продължава до зори. Балканските страни са по-евтини, там започват някъде около 200-220 лева, стига до 500. За Николина първите минути на 2018 ще започнат на хиляди километри от тук. Новата година ще я посрещна в клуба на плажа. Ром, коктейли, аромат на хубави пури. Предложенията за острова започват от 2800 лева за 9 нощувки, но ако са резервирани поне година по-рано. Нова година в последния момент за такава топ дестинация не е оферта. Екзотика с адрес Пукет ни струва 2800 лева, а в Дубай минимум 1700. Новата година си я представям с коктейл парка и боса на плажа. В Магнит за българите се превръщат и съвсем нови дестинации – Румъния, Албания, Грузия. Сред топ дестинациите попада дори Лапландия. Най-евтин вариант остава нова година на площада. За там резервации не са нужни, а решението може да дойде и в последния момент. Ще имаме изпълнители, ще имаме много танци, разбира се, фойерверки. А как ще посрещнат новата година в тази традиционна българска механа? Наш домакин сега ще бъде Бянка Монова. Добро утро! Добро утро! Заповядайте! Най-важният въпрос е, има ли свободни места тук за нова година? Не, нямаме свободни места. Изчерпани са от доста време. Интересът беше доста голям. Колко време е всичко резервирано? И повече от месец. Напукна очакванията, че е резервирано в последния момент. Точно така. И решаваме как да просто. Не, хората се подготвят от рано. Добре, може сега да ни разведете с механата. Виждаме доста уютно. Това е, да, най-уютното ни място. И най-търсеното. През зимата, камината, да. Точно така. Камината с част от червено вино. Точно така, да. Какво сте подготвили за своите гости за новогодишната нощ? За новогодишната нощ сме подготвили на първо място богато меню с традиционна българска кухня. След това имаме програма с оркестър, празнична. Като в механа. Какво да очакваме? Оркестър, хора? Да, оркестър, да, имаме много добри изпълнители. Едната, от които спечели Пирин Фолк тази година, Светла Докатова. Колко ще празнува тук? Виждаме сапаретата, вече са готови, подготвени. Тук ще празнува специално тази маса, 8 човека компания. Имаме съвсем много различни, и малки, и големи резервации, от по 20 човека компания. Големи компании? Да, точно така. Каква ще бъде кулминацията? Кулминацията, подготвили сме празнична заря и фолклорна програма също така. Точно от 12 всички ще се съберат отвън? Да, точно така, да. Съберат отвън. Каква е цената на куверта, също важна информация? Цената на куверта е 119 лева. Срещу която получаваме срещу която и празнична програма, и празнично меню. Абсолютно всичко, да. Остава само купонът, празничното настроение. Купонът ще го има, да, със сигурност. Благодаря ви много за домакинството. Наистина, броени дни ни делят от посрещането на новогодишната нощ. Ако сте, още не сте решили как да отпразнувате, видяхте вариантите, а вие ни пишете с вашите предложения за теми и сигнали. Виждате изписани имейл и фейсбук страницата на рубриката на твоя страна. А сега останете със Здравей България.